пълността на държалите е така и добре, не ти ли жал да убиеш животното? И всъщност аз се настигнах долу в реката и нокаутирах. И... Ти си извадил ножа реално. Да. И си довършил прасето с нож. Да. Това са опасни животни. И в такъв случай оставаш пушката и казваш, аз съм за гъби. И, и леда се чупи и водата тръгва да ме дърпа отдолу. Кой те запали по полята? Ми, баща ми, дяло ми, прадяло ми... Какво правихте с тях? Ловджи. А ловджи? Ловджи, да, това сериозни ловци. От така старата школа. Ето, там е като при самураите. Има си кодекси, неща, които не се правят, които не се престъпват. Я разказвам. Еми... Хората ни откъде знаят? Най-малкото, те ловци никога не бракониерстват. Това означава, че когато не е сезон? Да. Ага. Тия ловци няма да стрелят по стадото прасета, най-отпред върви и женската. Тя може да е най-голямата. Не, винаги няма да стрелят. Не се стреля по женската? Не. Носят се хранилки, се правят, остава се храна за животните. Зимата, особено януари, феврари, когато няма абсолютно нищо, като ми си пеш царевица и картофи на разни места и земна ябълка се купае, се слага дивечовини ви сега. Общо, взето този сорт ловци, които аз много харесвам, повече се грижат за планината и съответно могат да преверят някое прасе, което да си разделят по-равно всички. Ти ходиш, нали? Да, ходя. Вече не стрелям. Всички ловджи имат много интересни истории от по време на лов. Да. Разкажи ми някоя с някоя голем нерес. Нерес прасе, мъжко прасе за хората, които не знаят. Аз имам много истории. По принцип ни горе... Босиите, ме ми интересно да ми разкажеш как се дебне, как... Тези неща са готини. За мен са готини, окей. Сега за някой, примерно, би било интересно да кажеш за айфона. Но ме ми е интересно това. Да. Ами сега може да ме намразят много хора, но аз примерно разбирам, като покая някой вкъщи, съм му направил хуамадже, защото така и готвенето ми е хоби. И той ми каже, с пълна уста, държалите е така, и като време не ти ли жал да убиеш животното? И да я прегла ти малко и ме попитай пак. В смисъл, нали, ако си вегетариан, ще разбере. Това, че салана го взимаш от магазина, не е расъл на дърво. На дървото, на джанката отгоре да си го брал. Той е минало едно животно, което той е било живо това животно. И така. А иначе историите са горе, като седиш и като ги слушаш, а като почнете да ги украсяват, тогава става най-големия виц. За съжаление, забелявам, че откакто тази криза, защото ние винаги сме в криза, говоря, националното. Нищо ново не е. Да, в тази криза много изчезна чувството за хумор. Хора... верно, и на мен това е прави впечатление. Да. Забелявиш колко малко вицове има нови, които да си струват. Да. Обикновено са свързани с някакви проблеми социални. А тия хора можеха от нищо да направят виц, смешка. И общо взето най-героичните от тях, които знам какви неща са им се случвали, те не ги разказваха. А други разказваха след време. Първо казват, това е Велчова посия. Викам, що е Велчова посия? Аз го познавам, той е починал отдавна, един възрастен бай Велчо. Ами защото Велчо на времето така и така, така и така, така и ми разказва една история. И става фолклор. Фолклор, може и да е поукрасено, обаче ти виждаш, че е толкова невероятно, че няма как да измислено. Изцяло измислено. Да. На живота е най-големия сценарист. Имаш ципката на живота, да. Ти просто го разбираш. И на мен са ми случвали много неща. Случвало ми се... Ей, много е страшно с тия прасета, брат. Да, случвало ми се огромен гигант да тръгне срещу мене. Да това го прескоча, ми да го довършвам на нож. Какво? Да. Или да се щупи леда на реката, в която минаваме. Ние сме някъде в Стара планина. Навътре и се щупи леда. А ходите по реката? Трябва да преминем на места, защото тя върти по дерето сме и леда се чупи и водата тръгва да ме дърпа отдолу. И пушката така се загнездила и 7-8 мъже, аз тогава... От тялото ти е в реката. При това положение. Да, обаче то вкараните под леда край. Да. Тято дърпа надолу. Под леда те вкара. И вижда 7-8 мъже без замислене на раз от всички страни с клони, празни пушки и ти подават целите, за да те дърпат. Всичките едновременно. Нито един от тях, аз това няма го забравя, не се дърпна да се махне от леда, да не му се случи на него. Да. Това нещо от днешно време не го виждам. Струва ми се абсурдно и невъзможно. Това си бил в планината, сняг, ти си бил вир вода. Да, после там събличаш дрехите, те замръзват за секунди по тебе, стават като ламарина. Трябва веднага да ги събличаш преди да са замръзнали.
един дядо извади масло, имаше за ядене, натъркава ми краката, найлони отгоре, за да запуши шпорите, отгоре замръзналия панталон, там тръгваш и не спираш. Защото спреш ли до там си. Ти си почва да се потиш и кожата не може да диша от това масло от мазнината и почва да ти избива пот от всякъде. И ти оттам тръгваш директно към колите? Няма коли. Има една хижа, която е на 15-16 км и стигаш след 3 часа там. Гол с найлоните. И с масло. И отгоре замръзналите дрехи. Чуден. И снег до над коленята. Но имаше зими тогава. Сега няма такава зима последните години. И такива случки доста и там съм видял, че нали, планинец е нещо различно. Разкажи ми за това прасе, бе, човек. За хората, които не знаят, от две на две ще им кажа, мъжкото прасе нерес. Това е това, което се стреля, когато ходите на лов. По-женските не се стрелят, за да могат да създават малки, ако при малко не сте се сетили, като говорихме за това нещо. Не се стреля по тях, стреля се по мъжките. Добре, обаче мъжките развиват дори върху самите си кости, развиват една допълнителна кост, която служи като броня. И когато стреляте в прасето, изобщо нищо може да не направите. То може да си остане в коста и то си продължи да си тича. Така че има случаи, в които вие стреляте, оцелили сте го, то обаче просто продължава към вас. Очевидно ти си имал такъв случай с едно такова прасе. Аз много такива. Това са опасни и животни. И в такъв случай оставаш пушката и казваш, аз съм за гъби. Виж какво? Пардон. Не казваш така. Как реагираш? Това е звярвен човек. Хората не знаят, че това е животно, което побеждават мечките. Това е страшно. Да, не го... вълците не смеят глутница, вълци не смеят да нападне. Не смеят да нападат. Лежащ. Аз съм виждал. Ходил съм аз някой път. Лежащо прасе, глутница, вълци или глутница, кучета, не пипат лежащо прасе. Да. Това е толкова страшно животно. И ти си сам. Ти си за гъби. Как го прескачаш? Това е най-приятното усещане, ако някой пита какво е адреналин. Всичко става за част от секундата. Тялото ти действа механично, което пак е от някакъв тренинг, нали, от ходене. Такъв ме водеше, след него съм вървял. И ти го правиш по-бързо, отколкото можеш да мислиш. Деква мускулна памет. И след това, като го приключи всичко, почваш да си връщаш и като гледаш малко и знаеш, че тук съм го прескочил, че съм се обърнал, завъртял, ударил съм. Тогава осъзнаваш. Тръгва защо мене, подскачаш, че си ударил еди къде, че четвърто ребро до четвърто с ножа и така. Ти не го мислиш в момента. Ти си извадил ножа реално. Да. И си довършил прасето с нож. Да. Ти започнеш... Не, той е... Да, убих, да, с нож, да, прасе. Да, глутница, вълци имат проблем с това прасе, но аз и моята чекика не. Знаеш ли какво ще да разкажеш, Валери? Това, брат, ти си Бер Грилс на актьорите, брат. Казвам ти го най-откровенно, жестоко добре, е това. Ако бях казал, аз съм за гъби, нямаше да си говорим тук с теб. Велико е, съгласен съм с теб. Защото, да. Но сега тези неща са ми, как да кажа, някакси ги оставих в миналото. Сега не стреляш, разбрах. Да, много обичам гонач да ходя, да си попея като гоня и също да поснимам. Сега стрелям с апарат. Да, даже мисля да си взема някакъв наистина професионален, защото общо взето знам къде да ги търся и да правя. Само, че това България не се лансира като професия. National Geographic, иначе ако правя снимки за тях, ти мога добре, да, ще да, да си изхранваш с това и да се занимаваш само с това. Тук няма как. Но така, обличаме. Момента, че ти можеш на негова територия, той е по-голям от тебе, по-силен, ти да го излъжеш и да го приближиш. Нюха му е 40 пъти по-добър от... Не, слуха му е 40 пъти по-добър от човешкия, а нюха му е 60 или 70 пъти по-добър. То знае много отдавна, че ти си там. Там, да. Много отдавна. И да успееш да го излъжеш или да ти излезе насрещу тебе и да продължи срещу тебе, защото вече отзад има кучета и няма накъде. И има така един... Адреналин, много як. И... Нек си се връщаш към първото. Да, сме били все пак. Предците ни са били някакви такива. Защото сме тук с теб и говорим. Не знам, човек. Да, бе, но то затова си било за предците. Сега си ги гледаме.
Не знам дали си чул. Да. Прасетата си ги отглеждаме. Да, и после държавата никой... ни казва, че са болнички, да. И ги заковат и така. И така. После купуваме месо. Знаеш ли, че прасето, ако пуснеш домашно прасе в гората да живее, то е единственото животно, което може да еволюира в един живот. Например, ние за да еволюираме от маймуни в еди какво си, ни отнема много години еволюция. А прасето в един живот еволюира в глиган. Знаеш ли това? Ако пуснеш домашно прасе в гората и го срещнеш след 3 години, то е еволюирал изцяло в глиган. Има си дългата козина, растат му бивни, става глиган. А ако седи при тебе 3 години в клетката, в кочината, няма да еволюира. Ще еволюира. Пържола. Да. Много си прав. Но, на която ще се по-шиш, да. Ще се трогваме, че някога е било животно. Да. Но да, но прасето е единственото, което може да еволюира в глиган. Да. Ами това са, да, нашите най-интелигентни животни. Прасето и вълка. Да. Вълка е изключително същество. Срещал ли си вълци там? Не може да не си. Не ми казвай, не. Аз няма да разказвам за там, защото все едно си измисля, нали? А ти, защото уния истории са звучали много. Ами хващали сме жива вълчица. Жива как я хващате? Не се е хванала в някой капан? Не, не, не. Имаше хайка за нея, тя беше 13 годишна. Ама вие сте търсили нея? Не, търсих нея. Имало е причина? Да, и просто далече един колега я закачи, не можа да оцели. Тя беше убила коне, теленца, те ни се бяха обадили там от селото. Праше големи бели. Да. И всъщност аз се настигнах долу в реката и нокаутирах. И... Чакай. Нокаут е само с ръка. Не, нокаута може и с тъпото на брадвичката, която е на кръста. А, да, ти биеш вълци с брадвички, да. Валери, това са велики истории. Мога да ти разказвам, че... Не, всъщност това са сюжети, които измислям за другата книга. Да, да, да. Да, и свалихме в селото и после събра цялото село долу, като на сватба, защото те беше им изтрем. Да. И те като полудеят... Била амбициозна. Амбициозна много, да. Като полудеят много, може да влее в кошарата и да убие 20 овце. Да не яде нищо. Не яде нищо, да. Просто ги, казва се на кървавила и си заминава. И това е голяма щета. Представиш се, семейството ти разчита на тебе, това ти е поминък. И да си там, ти не мога спреш. Да. Много добро, много бързо. Да, просто влизат да ги издавят. Не знам, правят го. Или сиците така го правят с кокошки и такива неща. Дават всички. При мъжките се случва обикновено като много стар вече. Мъжки вълк имаш предвид. Мъжки, да, единаците, когато остават. Или има някаква рана и не може да набира скоро, за да си настигне жертвата. Mm-hmm. А при женските, мъжкият може се побърква също и като го остави вълчицата. Аре бе, страда! Моногамен е. Алфата е моногамен. Ако вълчицата в един момент изчезне с друг, той тогава мога превърти и остане единак и почва да става кръвник. Ходи само и да убива. Да, и става и по-непредпазлив. А вълчицата също като старее, като вече не може да има деца, като си няма стадо, които да следват и тя тогава. Значи реално вълка не му е дебел врата, защото си върши сам работата, а защото жена му я няма. Да. Да сме наясно защо я върши сам. Защото жена му е избегала с друг вълк. Въпрос на устаряване това. Виж какви интересни неща знаеш за тия работи, за природата. Ти неща виж как си ги вкарал тук в гризачи, в историите. Има ги изобщо в живота ти. Виждал съм тия франците, съм сигурен, че имаш нож. Сгъваем, да. Ама той е, ако си носиш сланинка и нямаш нож, да, ще това да е ясно. Нарежа. Да, той ние имаме такъв. Да. За сланинка, за такива неща. Да, имаш и въже, доколкото знам. То сигурно е, ако имам пасучук, да го увисиш. Да, ето. Да, това винаги може да се наложи да вържеш нещо, да носиш, да влачиш, да дърпаш. Ти си Бер Грилс, човек.